Пич, не бях аз. Не и аз. Аз изобщо не обичам банани. Признай си, бабо, казваш, че си смел. Халк, брато, това бяхме ние. Пазел, знам, че беше ти. И трябва да се извиниш за това. Хей ти, не ме ли чу? Вече ти казах, не съм аз и няма да се извинявам. Мислиш, че се страхувам от теб ли? Слушай, Пазел, знам, че беше ти. Преди да се опитваш да се измъкнеш. Ще се извиниш за това. Деца, надявам се, че сте готови. Готови за какво? Имаме тест ли? Отново ли? Но, господин Макс, вече имахме тест. Спокойно, деца. Няма тестове. Забравихте ли? Утре играем за купата на кампуса. Точно така, Стеф. Как можахме да забравим? Това е много важно събитие. Между другото, Аминка, помниш ли, че господин Макс обеща да ни вземе за жури? Господин Макс, готов съм за купата на кампуса. Добре, Халк, ще вземеш ли Найс във вашия отбор, моля? Чичо Макс, вече ти казах, че не искам да участвам в този турнир. Найс, вече обсъдихме това с теб. Приключихме темата. Дори не е нужно да се стараете. Ясно е кой ще е най-добре в кампуса. Да, ще им покажем. Пазел, ако си толкова готин, тогава ще трябва да го докажеш в турнира. Нямат смелостта. Обзалагам се, че ще ревнат и няма да дойдат да участват в състезанието. Прав ли съм? Пазел, за всеки случай ние с Киба също ще участваме в състезанието. Лузерите са the best! Лузери, какво се забърквате? Някой трябва да носи вода на състезанието.